OnlyFans, да. Сигурно не е най-хубото нещо на света, което може да правиш. По-скоро проблема, според мен, е това, което аз виждам, е, че тя няма нищо друго за показване, освен това, че прави OnlyFans. Селянина е човек от село. Като живее на село. Роден. Това е селяни. Селяндура отваря прозореца и си хвърля буклука вънка на пътя. Това е разликата. Дидако, аз вече няма, нали, да се намесвам, няма да пуска телевизора 3 секунди по-късно. Така! А да го направим. А няма да го разчехах, пак казвам да ли да се... Не, бе, давай. Не се стърпя! Не издържа. Ние ще спим днес на едно лего. Ние се познаваме само от тук реално с него и знам, че е интелигентно момче, но той като фана да говори направо тежко ми стана. Не било. А в същата ситуация, е бил и той. Без паричие, работил на бензинстанция, момчето продължава да се бори, макар да... Да е трудно. Ни от селфи стила и дай. Това искам да кажа. Да е трудно. Ни от селфи стила и дай. Това искам. Това се бори, макар да... Да е трудно. Ни от селфи стила и дай. Това искам да кажа. Който както. Който разбрал, разбрал. Той никой не разбра. Ни от селфи стила и дай. Това е. Аз няма да... In can be done. Sometimes loon, sometimes, нали, new selfie, sometimes. Заради вашите изказвания за моето мило, което се снимам и това, което аз се занимавам, ви няма да ми промените моята професия в случая. Аз оценявам вашето мнение. Всеки си има собствено виждане на нещата и аз го приемам. Няма проблем. Ние не искаме да ти променяме професията. Никой не е казал, че иска да ме променя. Аз казвам, че няма да я променя. Ние искаме да дадем пример на хората, които ни гледат. Добре. Че, има и труден път. Че не може при най-малката трудност ти да прибягваш към това да правиш това, което правиш ти. Добре. Това е идеята, която ние се опитваме да покажем всъщност на хората, които ще изгледат това нещо. Супер. Така или иначе, Анджи, ти си следващия напуснал къща на инфлуенсерите сезон 2. Имаш един час да си събереш нещата. Благодаря на всички, с които общувах. Радвам се, че бях тук и че аз показах, че реално не всичко е така, както изглежда. Поне аз така смятам. Кой какво мисли, мене ме боли дупето с извинение. Даже и без извинение, така да го кажа. Да, да. Благодаря ви, че бях част от вас. Смятам, че с някои хора от вас ще си продължим комуникацията след къщата, за което много се радвам. А другите, живи и здрави. Това е което исках да кажа. Да сме живи и здрави. Трябваше да го натарам. Нямам за кой да гласувам в момента. Не, слушай се. Аз имам много лесна комуникация с жени. Да, аз разбирам. От мъжете винаги ми е било супер трудно да общувам, освен ако не са гей хора. Да, ти си мъж. Знаеш ли, какво си мисля пак аз? Нали, OnlyFans, да. Сигурно не е най-хубото нещо на света, което може да правиш. По-скоро проблема, според мен, е това, което аз виждам, е, че тя няма нищо друго за показване, освен това, че прави OnlyFans. Все едно Перси нон-стоп да говори за това, че стримва и играе игри и прави влогове и снима видеа. Хубаво! Снимай си дупките колкото искаш. Ама не става само за това. Нали, това да ти е най-висшото нещо, което да говори за него. Си имам някакъв респект към теб, защото аз те гледах. Аз много те уважавам за това нещо, между другото. Аз ние ще станем приятели, ще почнем да коментираме малко повече, и другия път няма да е за тебе най-вра. Надявам се, че трябва да ме опознаеш. Няма нищо лично, буквално за това, че аз съм... Изобщо нямам никакви лични мотиви от тази гледна точка, разбираш? Това за игрите, мисля, че може би с някоя игра може да подведеш, но ти показа, че си силен играч, мисля, че ги пръснем дори. Сега не знам колко силен играч, защото аз тук ми е за първи път, аз никъде не съм се... Ама, тествал, ти се доказваш, да. Човек, ти се доказваш. Да. И това много ми хареса, когато бяхме в горната битка, че ме слушаш като ти казвам. Дитаки, кой си Лисунгирус? Това за мен е много важно. Аз ще слушам, защото те гледах и аз, когато още разбрах, че влез, аз имам респект към те, защото ти си силен играч, умен човек. Все още сме отбор, защото това, че съм те номинирал, не означава, че не те харесвам. Това искам да знаеш. Просто искам да ти кажа, че аз много трудно общувам с мъже. И както виж, гледам леко с теб, защото ме е трудно. Виж, че все всеки ден общо да, повече, ще се отпустим, всичко ще е наред, няма драма. Айде да ходим да пием вино, че го изпия тяхната кожа.
Не сме грешни, а сме безгрешни. Баца, няма астра. Съжалявам, наистина. Това път за мене. Не, другия път. Просто знам, че нямаше да има друг път. Аз знам. Аз знам, че с гласуване, защото нямаше такова да гласуваш. Това е ясно. Какво да направя? Аз се гласувах за моят човек по същата причина. Има, има. Това е. Ако трябва за някакъв директно гласувам за него. Именно, това е той. Аз обещавам повече, не аз налагам мнението. Не се да. Е, просто съм приел нещата просто, защото... Па не, Джидо е по-такъв по-лидер, според мен, заради това. Аз да. Добра... Аз... Ако има някой друг изявен лидер, аз ще се мълча. Аз... Не, не, аз просто го казвам. Да казвам, че прочувствам. Добре. Аз съм нещо открит. Аз с тебе нямам абсолютно никакъв проблем. Супер ми е с тебе, дори на духовните неща, като говориш, нямам проблем. Аз ще пия дори в чупената чаша. А, не, не, Джидо, да ми се прави. Ама аз съм мъж момче. Ама се пиве, бат персинце. Номинациите бяха доста неочаквани, но според мен бяха доста справедливи резултатите след номинациите. Доста тежички, но много справедливи. Малко съм негативно, емоционално разтързана от... разтърсена от тея номинация. И аз така. Обичам да номинирам. Елиминациите са ужасно нещо. Смятам, че минаха обичам добре. Аз очаквах, че Анджи ще си тръгне. Даже аз смятах, че още миналия път ще си тръгне. Лично за мен минаха доста емоционално. Това повър, да господи. Това на човека, с който се сближих най-ново. Днеска номинациите бяха доста тежки, искам да кажа. Аз не го очаквах, но в никакъв случай мислих, че просто ще имам по-късна битка. Отново се случи това, което аз успях да предвидя. Буквално екзекутирахме Анджи. Бях се намислила така или иначе, защото наистина много вземи влияеше психически. Тя просто всяваше излишно напрежение в къщата, сред абсолютно всички участници. Тя си го предизвика всичкото това, което се случи. Лошото наистина при нея беше, че се оправдава с лошото си детство. Има по-лоши съдби от нейната. Тя е буря от емоции и на много хора това им влияе негативно. Смятам, че са правилни с начин на мислене, което те имат, защото тя просто много се различава. Знаете, че хората, които казват истината, не са удобни. Аз може би съм един от малкото хора, които не се скараха въобще са. Да си направи рибата на тиган или лимон вътре не е във фурна. Е, риба на тиган, освен пържена, по-добре на фурна. Освен ако не е там пива някаква сьомга. Тогава става на тиган. Санджи. Ако е цяла риба, със сигурност фурна. И лимон. Много лимон. Или на скара. Ама по-добре фурна. Ще ми липсва ли? Най-вероятно да. Тя се беше удесена по нейния си начин. Имахме си наши моменти. Но пък сега някой трябва да отпада. На мен със сигурност ще ми липсва, защото готви много хубаво. Ще ми липсва по един начин. Те първо ще разберем. Не смятам, че ще ми липсва. По-скоро ще ми е странно, че е тихо. Да ми липсва, силно казано. Някак някой човек да ти липсва, като го познаваш една седмица. Не смятам, че ми липсва Анджи, защото аз не съм си говорил с нея, тъй като комуникацията с нея ме натоварваше доста повече от некомуникацията, от липсата на такава. И ние имахме един разговор, който се скарахме с този разговор, защото аз си помолих, тъй като на предната номинация ми кажа, що не ми кажа. Те веднъж да си говорят и се скараха. Работи в очите. И аз реших сега втория път да ги кажа в очите. И аз казах, да ти кажа нещо и почна да ми обяснява някакви работи. И аз викам, аз не съм дошъл ти да ми се обясняваш, аз съм дошъл аз да ти кажа нещо пък. Твоето мнение си, твой проблем, смисъл. И аз съм се привързала към тебе, аз много се радвам и по това, което визирах, искам да ти кажа, че смятам, че ти си единственият човек от къща, с когото бих общувала. Виж, не се променяй, бъди такава. Няма да се променя за никогото и да аз се харесвам такава, каквато съм и никой не може да ме промени. Бъди такава, как се боря, всеки води своите битки, всеки си има, ако искам ще снимам колкото си искам, кой откъде. Виж, бъди такава, каквато си, не позволява никой да те променя. Никой няма да ме промени, ако си мислиш, че някой ще ме промени. Слушай вътрешния си глас и само нагоре. Това ние ли номинира, бе? И преди малко е нахрани, пък сега... Защото знам, че можеш много и ще ти имаш много и... Де да се разстройваш, че ли? Добре. Защото на мен само за тебе ми е гадно, честно казано. Защото нали знаеш, че си следващ. Само да ти кажа. Що така мислиш? Защото тук в тази къща истинските хора не се оценяват. Оценяват са простащината, селянията и дволичието. Ти не се вписваш в нито една графа. Убий ги. Ти си много повече от това, което са другите тук. Убий ги. Надявам се. Аз пак ти казвам, визирах само единствено теб.
за това, че бих имала отношения, не дей да се таковаш. Извинявай, ако си не, почувствуваш. Не, аз с тебе смятам, че имам с, след къщата имаш и ти какво да ми помогнеш, ти ми каза днес. Винаги му разчиташ. Да. Спокойно, няма искам проблем, да това е на игра. Да, но не искам по никакъв начин да се чувстваш отритната или по някакъв начин... Не, аз не съм отритната. Просто средата не е тази, която... Да, разбирам, но това е. Щом съм мазели в тази продукция, смятам, че съм заслужила достатъчно да съм тук. Да. Умна, когато имаш много добро сърце. И това е нещо, което не всеки притежава и е нещо, което ти можеш да се протежеш с него. Да, тъкъщно, благодаря ти. Просто искам да се погрижиш за себе си. Благодаря ти, спокойно, няма проблем. Твоя начин, по който... Както и да е, това си е моят начин, аз няма да променя нещата, с които занимавам. Има скажа от Томас Алекс. Не, моля ли са. Не научи името за толкова време. Отивам да си махна топката в гърдите. Гърлото. Ето към от гърлото. Ще повърнем. Аз от фалшиви прегръдки нужда нямам. Така че да. Няма нужда и да ми помагаш. Честно казвам. Сигурна не си? Да. Не, игра го. Габи? Няма тук душички. Айде, станате малко, се поправиш, ще видим после. За теб ми е имало гадо. Та, табуретка е следваща. Дано. Ти си много повече от долу хората, разбираш? Не го приемай като... Аз го приемам като комплимент, даже. Това е комплимент. Гордей са със себе си. Ти не си... Ти не си за тук. Ти си за много по... Хай левел. Казвам, ще се радвам да учим на почивка за една. За къде? Обещала си ми. И сега, като тръгнеш, ще последвам в Инстаграм. Ако можеш, утре ми върни, ако искаш. Да, искам да поддържам комуникация с теб, защото имам много да науча от теб. И като цяло мен, ако питаш всеки ден от къща, трябва да учи от теб, не да те номинира. Те не знаят явно как да комуникират с мен. Те са селяни. Това е. Селяни. А ти не си. Ще се видим после. Разликата между селянин и селяндур е огромна, само да кажа. А внимавай, защото само да ти кажа, че... Тая емоционалност, която много хората обвиняват за нея, това е нещо, което аз най-много харесах в тебе, че си. Такава душичка, емоция и ти не се страхуваш да я покажеш. Не, аз съм си аз. Това е... Не съм ни от селфи. Селянин е човек от село. Който живее на село. Роден. Това е селянин. Селяндура... Отваря прозореца и си хвърля буклука вънка на пътя. Това е разликата. Стивай, дай! Без значение. Може да е в най-големия град, може да е в най-голямото село. Сори, мотори! Айде, мила, не искам да се разстройваш и ти. Всичко е точно. Пак ти казвам, аз ще радвам да имам комуникация с теб. Окей? Ти си прекрасна. Изиграй си картите правилно, имаш възможност. Това, че си от село, няма никакво... Не искам сега да говоря пред камера и микрофон. Това, че си от село, няма никакво значение. Нали? В случая си от село, си селянин. Ма това няма нищо лошо. Няма и голям... няма значение. Но когато си селяндура вече, нещата са различни. Умна си, завърти нещата в твоя полза. Можеш. Не е късно, да знаеш. Никой от тук не може да стъпи от жените. И аз включително не може да се стъпи на туалета и на държание. И на етикет. Защото за една жена е много важно да има етикет. И аз затова ти казах, искам да комуникирам с теб. Защото аз имам нужда от някои неща, които ти може да ме научиш. Аз с радост ще го направя. Да, относно етикет, относно държание като дама. Пък това аз какво си снимам? Ще го снимам още на тройна цена. Така съм решила. Примера на... Переси с родителите му, да се го заври в газа. Не знам какъв пример ще даде на детето си и как ще го спита, но не е мой проблем. Беше чудесна екзекуция. Кое? Аз ли? Расанчи днеска беше чудесна екзекуция, по принцип. Аз съм също не. Знам, че момичите ме гадат да го правят. Беше най-добрият пример, който можехме да дадем и го направихме, демонстрирайки правилният път. Те за това са вкарали. Макар и Котарака, той не го прави това тук. Не си показва задника, не ходи да прави простоти. Смисъл, момчето се държи даже в моменти ми е гадно, защото знам как се държали с него. И аз
аз съм закрещал момчета, които държали така с тях в училище. Не се разликам. Ме ми е много жал. Аз казах, че едно циганче, където ритахме с едно циганче на времето в квартала, 10 на 10 те го бяха циганче, бокуки го подритваха, той бичак беше много добър. И аз ме много ми стана жал. Футбол? Футбол, ме малко. Ще защитиш. Еми, просто е така и така. Знам, че в училище му казвали такива работи. А нашите неща са в рамките на базик. Аз когато излезам от базик, не нищо не съм се призвивал, не ми е окей. Ама, готин си. А? Бако, тарако, няма ядове? Не, просто сетих за някакви неща, които съм развивал в училище. Превъзмогаш. Бако, тарако е велик човек. Пирис, като беше по прашки, дава добър пример за децата. Ама... Не е в това проблема. Виж сега, ако Пирис беше по прашки на ден едно, и след две седмици Перси все още продължаваше да говори как е бил по прашки и колко, нали, му е бил хубав задника, тогава ще да е проблем. Това, че веднъж е си обул прашки за да направи шоу, няма нищо общо с това, че оная, нали, казах го преди малко. Да, бако тарако. Бе, мене много ме харесва начинът, по който вие подхождате към него и как се държите, защото наистина аз разбирам, има супер много такива български. Няма значение, ако сте и гол по прашки да е бил. Кво? Мъже, които, нали, не са окей с хората, нали, които харесват същия пол и така нататък. Да, но е много важно, че въпреки вашите предразсъдъци не се държите зле с него. Абсолютно. Ако аз се държах лошо с тях, и те ще ехали да се държат лошо с мене. Ние нито един път. Аз смятам за добър човек и няма какво да се държа. Си говори. Децата след 10 години, поне майка ми няма OnlyFans. Ама аз пак казвам, в моите очи по-големият проблем е, че единственото, което ти мога кажеш и да дадеш някакво мнение и хората да те знаят за него, е това, че имаш OnlyFans и постоянно за това да се говори колко пари си вадил от OnlyFans, колко ти струва от това, защото си изкарал еди с колко пари. Това е по-големият проблем. Ама все така. С Дидо и аз му споделих, че, нали, не съм имал много голям контакт с мъже, ми е леко трудно. После... Кво? Абсолютно. Ние нито един път. Смятам за добър човек и няма какво да се държа. Си говорих с Дидо и аз му споделих, че, нали, не съм имал много голям контакт с мъже, ми е леко трудно. После с Перси обсъждахме някакви неща. Също е сега Перси да влезе и отделено да каже, аз съм стример, изкарам много пари като стример и две седмици да повтаря колко е добър стример и колко много пари изкарва. Той ми каза, че ме харесва, че съм готин човек и това ми стана много мило. Всички бяха много милички към мене, споделих си там някакви неща от миналото, те ме разпрегръщаха, сипаха ми винце. И всички трябва дали да те харесва, защото имаш OnlyFans. Поплаках. Аз за видите съм си казал, че не ги харесвам, бе, човек. Смисъл, от мене се очакваше, да го номинирам първа седмица. Да, и сега. Въпросът е там, че аз първо познавам хората, после ги съда. Ме аз съм също мнение. Да. Все ми е так, с кой си ляга и какво прави, това си негова работа. Въпросът е да като ми хареса, като човек ми се тавра. Са, колагин не би го приел наистина, пак казвам. Да, с това държание не би го приел. Неговото поведение съвсем лично, това не е неговата персона. Той си е човек, братле, не парадира, не вика постоянно някакви такива намеци да пуска, разбираш. Ама аз не се смятам за нещо по-различно. В смисъл такъв, аз се смятам за обикновен човек. Това, че не, защото мъжи, просто това... масата хора приема хомосексуалистите като колагин. Разбираш, да, той така е наложено от медиите. Да, че вие сте такива. Аз познавам, аз съм работил толкова време с едно момче, който е гей. Човек ми услужваше. Ходеше да ми купува, ходеше като на смяна, бех барман, той беше сервитьор, ходеше ми купува ядене, донаса ми. Много се разбирах с него. Светли бако няма ядове. Примерно искам да ви кажа, че аз с LGBT там, това общество, аз не общувам. Еми, аз съм много далеч от там. Еми, че го правиш, защото те демонстрират. Това е секта. Да, това е само в общърп на хората, които са в него, защото те демонстрират нещо, което е съвсем различно. И не знам, според мен всички хора, колкото и имаш някакви предразсъдъци, първо трябва да видиш човека и след... Човек, ти луд ли си? Аз не съм гледал Николас, ама... Не знам. Това да го съдиш, защото... Аз това направих една седмица с колежката горе, но тя не мога да ме приеме. В смисъл, това са такива елементарни манипулационни изказвания от сорта. Много ми беше трудно действа. Ти не знаеш аз колко съм преживял. Да. Добре. На колко? На 20 години ли? Извинявай. Питай баща ми колко преживява или майка ми. От кой е сказа? От много хора. Не видя ли кой ме номинира? Хората, дет най-малко очаквах. И то за какви доводи, брат. Добре, кажи ми имена. Леонор, Рони,
не спазвам. Рони, никога не си мислех, че някога ще спомени аз какво се снимам най-милото и какво не си снимам. Внимавай! После като излезеш, та чакам, наистина та чакам да... Да се стабида. Извън къщата. Направи си изводи. С всеки изминал заминат човек си прави изводи, чули? Добре. Наистина го прави. Добре. И внимавай. Много внимавай. Много ще ми е тъпо без тази човек. Знам. Сега започва играта. Сега започва, да. Сега ще видиш какво става. Аз даже не мога пирам, че не е толкова тъпо. Не дей да се разстройваш, защото на мен е гадно за тебе и за Габи, между другото, дай шанс на Габи, мамка му. Ще й дам, ще й дам. Дай шанс, човек. Пирси, внимавай. Аз ти казах още ден първи, в който станахме близки. Внимай с този човек. Не е искрен, не е честен, не е себе си. Не знам жена му, като го гледа, дали ще е горда с него, как се отнася към една жена. Но наистина се надявам да изучат това и така нататък. Цяла България искам да го видят. Цяла България. Това нещо. Рони, примерно. Елеонор. На Рони изказването за моето мило, което се снимам, че тя има живот труден, не мога да ми стъпи толкова на моя живот. Това, което аз съм минала. Това, че тя е живяла в дом за сираци, няма прави жертва. И аз съм живяла в домове. И още къде ли не. Чувствам се добре. Радвам се, че доста хора си показаха лицето, ако трябва да бъда честна. Защото хора, които им бърсах сълзи, с които сме се смяли и сме били заедно, сме си говорили, ме номинираха. Относно номинациите, които чух по собствен адрес, аз очаквах абсолютно всичко да чуя, ако трябва да бъда честна. Аз знам техния проблем какъв беше. Това беше моята работа. Смятам, че показах на много голяма част от моята аудитория, че реално аз не съм само обвивка, че съм човек, че имам душа и че не съм толкова проста, за колкото ме мислят всички. Относно номинацията на Перси, понеже той беше така доста, доста изчерпателен, аз от селяни не се обиждам, няма как да ме засегне едно селско поведение. Реално той пак ги обърка двете неща. Ще научи своето дете, не ме интересува. И да уточним за интелигентната дама, Монтана не е сел. Неговите подхвърления спрямо мен бяха доста грозни. Наистина се надявам да ги излъчат, защото така ще се види реално кой какъв човек е, кой колко струва и кой колко се преструва. Смятам, че аз показах всичко и най-доброто от себе си. Със сигурност няма да ми липсва селенията, обидите, псовните, които чувам постоянно. В смисъл, това е нон-стоп 24 часа псовни, ругатни, обиди. Понеже изкарвам пари, може би някак се комплексират от това нещо. Както вече споменах, Перси. Да. Най-вече. Моя фаворит... Ти си единствената на света, която изкарва пари. Другите хора живеем на фотосинтеза и ядем пясък. Само та изкарва пари. Победител в къщата определено е Томас, понеже виждам, че той е много добър играч, стратег е, мълчи, наблюдава и мисля, че той ще стигне определено до финал, както и Дидо. Дидо също е много силен играч, но като гледам, иска да го елиминират вече и смятам, че от следващата седмица, от моето заминаване, ще го започнат и него. Нюцел, готивай, дай! Ау! Хора, чао! Чао! Чакай, няма ли да... Чакай, бе, нали имаме изпращане? Ще имаме изпращане 100%. Няма нужда. Нека да не го спазим този път, този ритуал. Чао. Чакам така ти излежеш, чуем. Не се обръзвам. Аз от цялата работа разбрах само едно. Някой да ми обясни, явно нещо изпускам. Как мамка му да изкарвам пари от Дискорд? Искам да изкарвам пари от Дискорд. Явно нещо изпускам. Живи, здраве, горе главата, чули? А! И това е оферта за BMW-то за Audi, това ще сложи. Спокойно. Не се надявайте на празно. Оле, Боже. Айде. Чао, Анди. С голи снимки. Добре. Айде, Боже. Чакам да ми звъниш като пешо. Зелен план, че беше доста драматично. Очаквах, както при първата елиминация, пак да се боговаме с нея всичко. Но може би тя не е искала, не знам, може би тя беше малко обидена, за което не го разбирам, понеже аз ако изляза. Това е играта, край на играта, чао на всички. Не бе, то вариант има. Няма... Ти мога да изкараш пари от... Да, от
Google сигурно, документи, не знам. В днешно време може да скараш пари по всеки начини. Ама то не е в това идеята. Поне от мен към останалите, тя май малко имаше лошо чувство. Май остана малко недоразбрана. Всеки се намира полуката от опита в тази къща, затова сме влязли всички, както и аз. Никой не е перфектен. Ай, няма какво да си казваме, брат. Не, вижте, няма смисъл, брат. Аз не се харесвам с този човек, няма смисъл да съм доличен на хода и казвам, беше ми приятно. Също, аз не мога да го правя това, брат. Или се харесвам си човек, или се харесвам. Това е то. Няма как всеки човек да ти хареса, аз не очаквам всеки човек да ме хареса. Най-добре. Ей, може да знаха на това. Айде, задаваме. Ти видя ли експанжа на... Ей, на здраве, гамче. Какъв експанжа то ти, да какво говори? Ето, прави, готова е. Готова е интригата, готова е. На здраве. Още един по-малко. Време е и за ново разпределение на отборите. И с това битка, която ще определи кои ще са на елиминации. Аз заказах. Няма как да няма сцена, където казваме чао. Гаранция, Франция, мама. Нови отбори. Зелени кумбата, гости. Разделихме се. Сега сменяме ли... А, не. Спалните? Саша каже, имате 5 минути да се съберете багажите. Тениската ми е червена с моето име. А може ли да останеме по същите легла? Ей, пада ме, турих от червения отбор. Ей, Кумба, пак сме един отбор, бе, моето! Добре. Аз не искам да се отмъквам, що? Дидо, бе. Нормално да се случи това, бе, какво? Колкото ти има на отделни места? Дидо, да. Ама вие, само да кажа нещо. Да, има. Само да кажа нещо. Ще останете в сърцето ми зелен отбор. Сега, искате ли? Дидако, аз вече няма, нали, да се намесвам, няма да пуска телевизора 3 секунди по-късно. Така! Как да го направим? А няма да го разчекай, какво пак казвам, нали? Не, бе, давай. Не се стърпя, не издържа. Така! Не. Сега, първо, дайте се разделим. Разделете се кой отбор да видим къде сме горе-долу сега разпределени, в кои спални да правим най-малко местене. Именно, има това ми идеята, защото в момента... Ева, Дидак. Ти си наш епанар. Да. Ева. Ти не си с нас. Води ги тия говеда, води ги! Марианов, ти си с нас. Ами където остава тази там. Алекс, ела. Питка и гоща при нас. Да. Така. Аз си знаех, ето, аз ви казах, лисичко е виновен Дидака, ето, видя ли? Ние сме двама човека в червената стая, вие сте в отделни стаи. Да, аз съм в да. Така, ви в момента в коя стая спите най-много? Ама ние вече сме сини. Да. Томас и Габи отивате при тях, те отиват в нас така. В червената стая, вие отивате в другата. А защо да не вие да отидете при тях? Щото сме го решили. Партийно не! Багажът също идва с вас. Айде, правим го. Това правим? Аз харесвам супер на отбора си. Няма да кажем, че го харесвам повече от предишния, въпреки че е така. Мисля, че отбора ни ще покаже доста добри резултати. Много добре сме разпределени. Смятам, че е равностойно. На битките ще е много интересно, защото... Какви битки, бе? Всички ще даваме всичко от себе. Кога ще бъде? Айде, нямам търпение. Смятам, че отбора ни е доста силен. Надявам се да ги победим другите. Аз това го очаквах. Това е поредната манипулация от ваша страна. Напълно нормално е. Сега се опитвате да ни скарате един вид с другите хора. По никакъв начин няма ни повлияете, пак ви казвам. Супер ми се струва. Бях сигурен, че ще размените. Така ще направите малко рокади. Всички са сложени така, че аз номинирах котенцето, Алекс номинира мен, Марианов номинира котенцето, котенцето номинира Марианов. Така че стана една преплитанка. Другите отбори са по същия начин. Всичко е долен план за драма, инсинуация и апшамали. Да знаеш, Мале, Алекс, да. На тебе ти даваме гардероба на вест, който целият е соборен. Добре. Аз си ги нареда и сега. Давай, дай да мина да нося и аз.
но само и виж психологията на нея каква е. Аз като казах в началото, че сме малко тъп постъпили с Веска, защото ние наистина малко тъп постъпихме с нея. Номинациите нашите беха, ние не говорим с нея, тръгвай си. В смисъл беха тъпи. Аз мислех Томас и Анджела да номинирам, но не очаквах да има номинации толкова рано сутринта и буквално забих тотално. И сега го казах, да? И тя вика, вижте го, той не обича жените един вид и ги мачка. В смисъл, какво общо има това бе за, за едно шибано, за една шибана номинация? Ако утре номинирам него или тебе, какво и ти мене, ксе това бе, бата? Да. Ако не съм аз направил не нещо, се разсърдила, да. Абсолютно. Еми, защото за момента на мен Томас също ми е трудно. Еми, няма кой, няма кой. Да. Като стане 8 човек, кой ще номинираш? Да, и всички са харесват. Да, и си говорим по цял ден. Да. И накрая, айде номинация от нищото. Да. Еми, номинираш някой, това е. Да. Който и да. А, тъпото е, че трябва да имаш адекватна аргументация. А, еми, си измислиш, да. Ще си измислиш просто. Просто си е смучил пръст. Анджело, обаче искам да ви кажем чао. Тя не искаше. Не искаше да се замина. На никой. Е, на него му каза. Да, бе. Да. Тръгна ли? Тръгна. Да, бе. И не каза чао? Е, каза чао, ма... Каза, ама на много малко хора. И на мен не каза чао. Айде, край. Верно. Тя не искаше изпращане. Разсърди ли си? Да. Вече има нови отбори. И човек по-малко. Анджела беше изгонена и сериозно нокаутирана с думи от Перси. Очаквайте къщата на инфлуенсерите в четвъртък, а после в събота подкаст, когато Анджела ще мине на гости и ще си каже. Напишете в коментарите кого подкрепяте в конфликта, породил се между Анджела и Перси и заслужаваше ли тя да си тръгне. Ще се видим, когато се видим. Чао! В следващия епизод ще видите. Здравейте, драги инфлуенсери! Добре дошли на нощната битка в Пловдив Плаза Мол. Сега внимавай, да. 1013 е това. Имаме един безапелационен победител. Ево, кражба. Кой черва няма права? Ще има кражба.